Здравейте всички! Аз съм Ники от Team Helix и днес играем Land Sliders. Вчера се изтеглих от Дидо с Вико от Team Helix. Той я играе на телефона си, мисля, и реших и аз да се изтегля. Така. Опа. Тази игра си едно човече, което трябва да се пази от едни чудовища. Има различни нива. Тук горе в ляво има даже един космонавт, който се лети. Има някаква баба Яга. Ето ги има. Ето, като цяло това е началото. И това момченце са героите. Тук е спаунът, като почваш. И това червеното е старт. И аз имам Лорд Фарклът. Някакъв си там. Обаче той не ми е първия герой. Първите трима герои, които си избираш един, с едно момиче, един хладилник и една панда. Не знам защо са панда и хладилник. Момиченце е окей, ама панда и хладилник малко те не са вързи. Добре, сега. Този лорд събира трофеи, нещо такова. И всеки герой събира по нещо друго. Сега събрах ги. И отивам на следващото ниво. Ми даде бонус, някой купи. Или там какви са. Добре. Опа, извинете, сега. Второ ниво. Ако чуквате... Ай! Гласове на... Квест. И този квест след малко се връща.